Здравейте на всички, добре дошли отново в каналът на Кико. В днешното видео ще ви покажа как да заключите всяко едно приложение на вашият iPhone с Face ID или с Touch ID или с код парола, зависи каква сигурност имате активирана на вашият iPhone. В случая аз съм с Face ID, затова ще ви покажа как да заключите приложение с Face ID. Стандартно в iOS 17 вече има вариант автоматично, като влезем в Face ID и код парола. Тук може да видите приложения, които използват Face ID. Нали, в случая тук може да имате един голям списък. Тук ще се появат приложения за вили използване на Face ID. Нали. Но ако искате да включите друго приложение, което не е в тази група, сега ще ви покажа, например, с приложението Instagram. Ето в момента като чукна, то се отваря без никакъв проблем. И така, преди да започнем, за всички онези, които все още не са се абонирали за каналът ми, може да го направите. Ударете един лайк, ако видеото ви е било полезно, и задължително натиснете камбанката, за да сте винаги информирани, когато пускам ново видео в канала си. Какво трябва да направим? За целта трябва да отворим приложението Команди. Предполагам, че през всеки го има вече на iPhone. Ако случайно го нямате, ще оставя линк в описанието долу, за да може да си го изтеглите. Затова отваряме Команди и тук натискаме Автоматизация. Сега натискаме Нова автоматизация, слизаме надолу и търсим приложение, влизаме вътре. Сега натискаме Избери. Тук търсим кое приложение искаме да заключим с Face ID, Touch ID или код парола, в случай Instagram. Натискам Готово. Сега тук трябва да забележите, тази отметка трябва да е тук, и натиснете върху Изпълни веднага, като тук не трябва да активирате тази отметка, трябва да остане така, а трябва да имате само отметка на Изпълни веднага. Сега натиснете Напред и тук натиснете Нова автоматизация. Сега натиснете на Добави действие. И тук горе в търсачката потърсете Заключен екран. Натиснете на него. Сега натиснете Готово и имате създадена вече лична автоматизация за приложението Instagram. Сега излизаме и ще направим една проба. Предполагаме, че някой е взел телефона ви и иска да отвори Instagram. Натиска приложението и то веднага се заключва. И сега може да бъде отключено само с вашето Face ID. Така че това беше от мен, скъпи приятели. По този начин може да заключите всяко едно приложение. Дали ще е Instagram, дали ще е WhatsApp. Ето виждате, заключва се. И иска или Face ID, или код парола, за да се отключи. Надявам се, че видеото ви е било полезно. Ударете по един лайк, последвайте канала ми и коментирайте как са се получили нещата при вас. Чао и до нови срещи!